Прокуратурата се очаква днес да поиска отново имунитета на депутата от Алианса за права и свободи Джейхан Ибрямов. След като положи клетва като депутат от 51-я парламент, наказателното производство срещу него спира. Затова изпълняващият функциите главен прокурор ще поиска от новото Народно събрание имунитетът му отново да бъде свален. След малко повече от месец престой в ареста, Ибрямов излезе на свобода на 7 ноември. Обвинението срещу него е за търговия с влияние.